Ne, ne dva prstena. Един. Единственият. Властелинът на пръстените. Двете кули. 1 януари. Нова телевизия. Вин Дизел няма от А до Я. Има три хикса и те са му татуирани на врата. В неделя от 20 часа. За да разбиеш лошите, ти трябват светкавичен ум. Плавни движения, голяма уста. Не те харесвам. И аз не те харесвам. Не ми пука. Дойдох заради момиченцето. И момиченцето не те харесва. Никой не те харесва. И в случай, че не свършат работа... Джеки Чан. Нова киновечер. Час пик. Какво се е случило на Агата Кристи, когато е изчезнала за 11 дни през 1926-та? Разгадайте една от най-загадъчните мистерии, заплетени от една от най-загадъчните жени. Изплетена от нейния собствен живот и тези на семейството й. В неделя гледайте Дъстин Хофман, Ванеса Редгрейв и Тимати Далтън. Фагата. Едно движение. Една дума. Мяу. Единствената жена котка. Единствено в неделя вечерта. Единствено по нова телевизия. You know nothing about my father. Никой не играе неудачници по-добре от Робърт Де Ниро. Никой не играе психопати по-добре от Робърт Де Ниро. Никой не играе по-добре от Робърт Де Ниро. В нова киновечер гледайте Робърт Де Ниро и Уесли Снайпс в Фенът на Тони Скотт. Лошият шотландец Джон Конъри ще взриви Лондон. Но няма да накриви бомбето на джентълмена Рей Файнс, нито британската прическа на Ума Търма. В този филм бабачките и пчелите са убийци. Но най-страшни са мечетата. В коледната сутрин подложете чувството си за ексцентричност на атаката на отмъстителите. Да намериш мястото си в живота. Да се сбъднат мечтите ти.
срещнеш с родни души. Да откриеш живота, за който винаги си мечтал. Това, разбира се, ще ти струва много повече от живота. В нова киновечер гледайте Кристофър Уокън, Рупърт Еверет, Хелън Мирен и Наташа Ричардсън в Утеха от непознати. На Пол Шрейдер по сценарий на Харолд Пинтър.